Нашия гост в студиото господин Георги Мирчев, изпълнителен директор на компания Мирчев Ideas. Здравейте, добре дошъл при нас. Темата на нашия разговор ще бъде електронната търговия. Развитието ѝ е сочено от Европейската комисия като един от ключовите фактори за определянето на Обединена Европа в най-конкурентна и динамична икономика на познанието в света. Според прогнози на международни организации до 2013 година продажбите на дребно, извършени по интернет в Европа, ще достигнат 175 милиарда евро. Регулаторната рамка за развитие на този сегмент на Стария континент е създадена с приемането на директива 2031 на Европейския съюз. Да започна, може би, оттам за нашата аудитория. Сигурно е любопитно. Можем ли да кажем какво повече предлага на българските компании онлайн търговията? Онлайн търговията като цяло е много удобна за българските компании, тъй като им позволява да реализират доста големи предимства и да увеличат приходите си, да намалят разходите си и съответно като цяло да оптимизират дейността. Те си увеличават приходите, като пуснат и да почнат да продават продукти онлайн, тъй като разходите са много малки, а пък възможността за достъп до нови клиенти е огромна, тъй като почти всички хора, които са достатъчно платежоспособни, имат в днешно време достъп до интернет и съответно пазаруват онлайн. Разбира се, има и други предимства. Не се налагат търговски площи, може би. Да, значи, от гледна точка на компаниите, естествено, разходите са много важни. Разходите за поддръжка на един онлайн магазин са изключително ниски. Дори ако го сравним с някое много малко магазинче, в някое съвсем малко пазарче, разходите за наем са много високи, разходите за персонал са високи и само се увеличават. Колкото повече България се приближава към нивата на Европейския съюз, разходите за персонал се увеличават, докато разходите за онлайн магазин стоят горе-долу на едно и също много ниско равнище. Значи можем да обобщим по-лесен старт, повече възможности за маркетинг, нали така? Разбира се. И улеснена международна експанзия на една фирма. Не само международна. Да, международна е много важна. Ако магазина ви е преведен на различни езици, съответно може да предлагате продукти на всички хора, които разбират тези езици, не само на българските клиенти. Но по този начин, като пуснете магазин, който е на български и на английски, например, тъй като английски е най-популярният език, вие в този момент започвате да предлагате вашите продукти на 1 милиард души по света. Освен европейската регулация, това беше и следващия ми акцент към вас, увеличаването на възможностите в тази посока се дължи на появата на многоезичните решения, за което сега стана дума. Като една интересна статистика показва, че най-активни в пазаруването онлайн през следващите 5 години ще бъдат гражданите на Великобритания, Германия, Франция, следвани от тези на скандинавските страни. Можем ли да кажем каква е връзката между позиционирането на продажбите в интернет, ако имате поглед така задълбочен? Значи, всяка една фирма, освен че е хубаво да си продава продуктите, като ги рекламира по телевизията и вашата, например, е хубаво да си рекламира продуктите и по интернет. Тук вече навлизаме и в рекламния бизнес по интернет, който се разширява много бързо, но той е неразривно свързан с електронната търговия, защото човек не може да си продава продуктите, ако не ги рекламира и съответно няма клиенти. Добре, а можем ли да говорим пак за полза от страна на потребителите? Ползите за потребителите са много големи. Значи, може би най-важните ползи са две. Едното е удобството. Удобството да си пазаруваш, когато ти е удобно, седейки вкъщи или в офиса, в час, който е удобен, да получиш стоките на прага на вратата. И другото много важно предимство, което движи много голяма част от потребителите, са изгодните цени. Както преди малко казах, тъй като разходите на фирмите за поддръжка на онлайн магазини са доста ниски, съответно те могат да поддържат и доста по-ниски цени на онлайн продуктите и клиентите се възползват. Ако се опитаме да обобщим, повече удобства или повече неудобства за потребителите? По отношение на въпроса на удобствата, аз ги казах, изгодните цени и съответно удобството да си поръчиш, да получиш продукта вкъщи. Единственото на удобство, за което се сещаме, е това, което българин е свикнал, око да види, ръка да пипне, точно така. Значи неудобството е физически, не може да се огледа продукта. Но за това нещо има технически решения, с които се заобикаля този проблем. И другото е, че самите потребители, те гласуват със собствения си джоб, тъй като с всяка година увеличението на продажбите в интернет с пъти изпреварва увеличението на продажбите в нормалните обикновени магазини, които са по улиците и в моловете. Съответно, потребителите недвусмислено гласуват със собствените си портфели.
Сега аз разсъждам като потребител. Виждаме в един онлайн магазин, нали така се казва, някаква стока. Как можем да познаем, когато пазаруваме именно през интернет, дали някак дадената компания е менте, дали този продукт, който ние искаме да закупим и да ни се достави е реален? Имате ли някакви изследвания? Да, имам поглед над нещата. Малко по-сложни са. Не може директно да се отсече тези са менте, тези не. Това е както и с реалния магазин. Не винаги човек може да прецени една сделка, дали наистина му е изгодна или не. Разбира се, когато се пазарува от известни компании и установени магазини, риска е много по-нисък. При всички положения човек трябва добре да си прецени преди да купи, но това не пречи да се купува и от по-малки магазини, тъй като има доста защити за потребителите, когато те пазаруват онлайн. Искам да останем още малко на тази тема. За потребителите, именно които пазаруват онлайн, има няколко конкретни проблема, засягащи електронната търговия. Малко ще излеземе, но все пак това е тема, която е допирана до вашия сектор, в който вие работите. Визирам не само доставката на стока, дефектна услуга, условията за връщането на стоките поради този така наречен 7-дневен период за размисъл, както и системата за обезщетение. Но искам ако можем да коментираме интересно, редицата проблеми, които са свързани с разнообразните схеми от измами, chain letters, пирамидални структури, фишинг. Значи, първо нека какви проблеми задавате? Те са в тема, която е... Нека първо да кажа какви защитите на потребителя по нашата тема, по електронната търговия. Защитите са зависимост от начина, по който се плаща. Значи, зависимост от начина, по който потребителя дава парите на търговец, има различни видове защити. В България много е популярно хората да си пазаруват чрез наложен платеж. Наложен платеж значи, че когато получите стоката, тогава давате пари на куриер, който вече дава на фирмата. Хубаво е, ако имате някакво съмнение, че магазина може да не е съвсем истински, преди да платите на търговеца, да отворите пакета и да погледнете съдържанието вътре, дали съвпада, дали не са ви пратили 2 тухли, примерно. Което все пак е изключително малко вероятно, тъй като в днешно време магазини менте почти не съществуват, тъй като е много по-лесно хората да ви измамат по другия начин, който казахте, chain letters, фишинг и така нататък. Примерно целта на фишинга е да ви вземат номера на кредитната карта и да пазаруват от истински магазин, тъй като обикновено магазините са истински, хората реализират бизнес с това. Особено в период на празници, както сме сега. Период на празници, не само в период на празници, в период на финансова криза, може би едно от малкото неща, които растат в момента, това е електронната търговия и тя с много добри темпове. Наистина има намаляващи темпове на ръст, но все още е ръст за разлика от много други индустрии. Chain letters по друг начин седят нещата, там хората се опитат да ви измамат, като ви карат да изпращате някакви пари, някакви малки суми. Това е много подобно на пирамидалната структура от преди 10 години. В крайна сметка тези проблеми бяха решени с новата редакция на член 53 от Закона за защита на потребителите, който регламентира точно процеса как да става. Можем ли да обобщим накрая? Онлайн пазаруването се е наложило така ли, в редица страни, в Европейския съюз и в Съединените щати. Каква е тенденцията? Можем ли да кажем, че в България той е популярен или не е популярен? Вашата оценка? Значи в България все още не е масово сред всички хора, но е доста популярно сред определена аудитория. Младите хора, разбира се, сред тях е доста популярно. Други хора, след които е популярно, това са хората с по-високи доходи, които съответно имат непрекъснато, не могат да си представят тези хора вече живота без интернет и съответно в днешно време без онлайн пазаруването. Една от причините все още да не е масово е, че все още в България няма достатъчно онлайн магазини, които да предлагат от пиле мляко. Тоест все още има доста стоки, които няма как да бъдат удобно закупени през интернет, но това с времето и когато повече фирми започнат да си правят онлайн магазини, ще бъде решен този проблем.